Какво да ви кажа, бе? Не ги разбират работите гърците. Трябва да дойдат малко в България, да се понаучат, да разберат как стават нещата, да не бъдат, нали, няма ли пари, не знам какво, не знам що, заплатите ниски, нали, не изкарвали нещо, това. Ами как ще изкарат? Как ще изкарат? Сега ще ви покажа какво става въпрос. Виждате ли? Тук е направен паркинг, нали? Сред дърветата. Паркинг на сянка, подравнено, направено, даже направено така да се види къде може да се паркира. Така, туалетна има, ето я, натам. Туалетната е нагоре. Няма да ви показвам каква е, супер чиста и направена. И предположите колко струва това нещо. Еми ще ви кажа, нищо не струва. Никакви пари не взимат за паркинг. Никакви пари не взимат за туалетна и то на плажа. Не само ползва се, не само от бичбара, ами от всичките, които са с чадърчета и с кърпи. Нищо. Аз преди 30 години на Силистар беха подрязали дръвчетата, спуках си гумата на един чеп и хората ми искаха по 2 лева. А тия тук бълъци как ще се оправят?